Бил ли си в парламента? Не, аз не, не, бил... не мога да бъда без къси гащи, и съответно никой няма да ме допуснат. Аз съм бил и наистина си изключително прав с това, което казваш, дори нали просто в, леко в, да го споменаваш. Новия, в партийния дом или в традиционния парламент си бил. Аз и в двата съм бил въпроса. Защото че... новия, знам, че е запазен същия този дух на, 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 на неприятности на крипта. Бепич, отидох как се излагах веднъж като гражданин да отида да погледам малко едно парламентарно заседание. Отвратително е смисъл. Цялата атмосфера в залата е толкова тежка, тягостна и е тотален абсурд. Ти си буквално все едно в някаква класна стая. Депутатът, който е отпред на трибуната, се кара нещо като някаква класна и гледаш малките дечица долу, които ма един е с гръб, другия нещо се почесва, третия си И това е в телефона... когато не, няма реплики, а просто се разсеява, защото най-гнусното нещо е когато някой излезе да говори и се чува и нямат микрофон аз към като зрител да разбера какво му повиква, защото може да е важно. Ако, ако мога да го правят. <laughs> или, или, да вземат мерки да се спре и да, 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 си цъкне с бутончето и да отиде да каже нещото. Което е нормалната практика, когато говориш в голяма аудитория, е да изслушаш и ако имаш нещо, да дигнеш ръка от място, да зададеш въпрос или да отидеш после да кажеш реплика, което пък е правилника на парламент. Но те не взимат мерки за това. И тези хора трябва да вземат а, отношение към законите на България, когато те не могат да спазят собствения си правилник. За мен е това е най най-бутафорното и тогава се връщаме към началото на разговора. Те сами са си сатира. Да. Да, прав си за това. Може би... и, и, и странното е, че от повечето от 240 човека, ако фанеш дори някой идеологически различен от теб, ако говориш един на един с него, е нормален човек. Но стане ли масовката, стане ли къва нивото пада. Като IQ-то на най-глупавия и, и импулсивен от тях става базовото ниво на цялата масовка. Да, но неизменно когато си в група, както го каза, IQ-то ти пада. То това е си изследвано и ставаш изключително по-подвластен на внушения, на емоционалности, на озлобяване. Затова изкуственият интелект би трябвало да, да е нещо... Едни от професиите, които са окей okay да бъдат взети, са тези. Плюс, че той не яде. Да, и няма да ти иска 5-6 палки за или, тонове Или просто да направят един подкаст, 240 души да се изслушват. Да, в подкаста не могат 240 души да участват едновременно. На една маса просто. Да, особено ако я съм там, престисите няма да вземат думата. <съкък> Би било скандално, наистина. Кога разви този интерес в ä, посоката на това, какво се случва на Аз ти си завършил и журналистика, това е нещо различно от сатирата винаги съм се вълнувал от новините, винаги съм, съм чел новини и да кажем и спортни новини и по време с времето установих и връзката и свързаността между всичко. Много хора казват, аз не се интересувам от политика, което е като питаш някой ти от кой отбор си да каже от националния, само че е нормално да не се интересуваш от някой спорт. Докато политиката в, дори в най, да си най-маргинализирания субект, то може би и заради това, е, че, че те касае животът ти зависи от тези решения, от културата, която се налага, от отношенията между хората. И се радвам, между другото, България е супер свободна и хората могат да не се интересуват от политика, могат да имат всякакви виждания, но най-добре е да, да се поинтересуват малко повече. А това няма ли да ни излезе през носа? Точно защото имаме свободата да не се интересуваме. Имаме свободата на апатията и тя е много къткана от определени видове политици, за да може да бъде по-тежка тежестта и волята на техните ядра, на тези фанатизирани техни последователи. Защото Виж, България се управлява основно от партии, където ако излезеш хората, които са аполитични, не ги харесват. Те не намират начини да намерят и да излъчат своята альтернатива. Повечето хора не харесват политическата класа. 70% не са гласували. Това е тяхната свобода, но политическата класа няма да се промени, ако не гласуваш. Не защото нямаш право да. Тотално може да не гласуваш. Окей, okay, супер рационализацията, но няма да се промени. А така ще я бетонираш и ще направиш по-важно, отколкото формално е. Аз дори съм на мнение, че в крайна сметка има 47 партии на последните избори. Това е огромен брой. И те са формално отражения, ние нямаме толкова по-различни общества. Няма... Според мен няма толкова хора, такъв типаж хора, които да не могат да намерят своя тип човек вътре. Или близък никой не. Не мисля, че никой с IQ над 80 може да се припознае напълно в някой друг човек. Има достатъчно разлики, но трябва да се научим и с разликите си и да, да правим по-стратегически избори. А доколко рационално е според теб това някой човек да бъде абсолютно... М фанатизиран, ти употреби прекрасна дума, относно някоя партия, да си толкова част от партийното ядро, че за теб това да значи всичко. Защото това малко има, е малко на екстремизъм. Има, има два типа такива. Едните са хора, интересчи, които може да ги видим през кариерата им в седем различни партии, но те винаги са много лоялни, много добри в партийните си пристрастия. И имаме един друг, дето са много простодушни и наистина си харесват партията. И двата типа не могат да убедят никой от онези, които не гласуват защото те са неговия човек. Тази фанатичност и, и винаги има едно, един елемент обвинителност. Ти ако не го същи, не му мрънкаш или нищо няма да се промени, не става така. Те не успяват да, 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 да се поставят в обувките на политичен човек, може би липса на въображение, и да, и да, и да се каже, той е разочарован от много неща. Трябва да му кажем, че ще продължи да бъде разочарован. Не да го спрем да го лъжим и да му кажем, не, ние сме различни, защото не сте. На края на деня, всички, които получат критична маса власт, започват да живеят в малкия си свят, от който консумират тази власт. Братя и сестри, сигурно е изключително неприятно да спирам по средата на епизода и да ви напомням да се абонирате за мен и да а, ви възпрепятствам от консумацията на сарказмът, сатирата и иронията на госта ми. Самуил Петканов е бог в тези неща, но въпреки това, ми се налага просто да ви напомня, че огромен процент от хората, които ме гледат, все още не са се абонирали. За мен това ще значи много, ако го направите приятели. Направете го, цъкнете една камбанка. Това ще гарантира покачване на качеството и количеството на видеята, които качвам. Благодаря. Въпросът е винаги да имаме общество, което да коригира, който е на власт да му казва недей. И, и вече тогава наистина няма да има значение толкова много кое, но в момента не, нямаме това общество, което да казва недей. До каква степен се чувстваш представен от тези 47 партии? В проценти. Ако Никога може не съм да. се чувствал представен и затова нямаме euphoria. Много рядко бих казал за кого гласувам, защото ще бъде форма на агитация. И тя е защото не мога да, да направя заявка, че някой няма да е прекалено разочароващ. Тотално знаех в избора си, че няма да бъда в еуфория от постигнатото. Дори моят човек или моята група хора, които съм избрал да постигнат това да, да достъпят мнозинство, така че наистина всичко да е в техните ръце и да променят България. Защото сега оправданията са никой няма мнозинство, съответно. Всичко трябва да е компромиси, и затова компромисите винаги са към гадно. Ако някой обаче получи цялата власт, пак смятам, че ще разочарова разочарование спрямо, защото ако вземеш. На когото и да вземеш а, управленската програма, като включим най-странните политически формации, тя е окей. Okay. Тя е някаква посока, нещо ще се случва, рационално е. окей. Okay. Въпросът е, че на края на деня това няма значение, това е направило хората политични. Защото те. Не обсъждат политики, не обсъждат, хей, смятам, че трябва да има детска болница, друг казва, не бе, по-добре да има частна болница, по-добре ще я направя, защото държавните болници не са добре. И да има този дебат, нямаме го. Ние вие сте букуци, не, вие сте букуци. Или, или новото е, вие сте по-големи букуци от нас, което се опитваха да показват в последната кална кампания. Боже, и до там ли достигнахме? М -м -м. Вече, вече няма, ние не сме букуци, ама вие защо ни говорите така, като и вие сте букуци? Което е. 30%. Ета, те не го казват директно, така не Но казват, от контекста го, го виждаш. Кълтът, виждаш. Значи, вие ни се карахте за, за, за килчета, а вижте вашите пудели. Нали не? е, Нашите ключета не са истински, а вашите пудели са истински. Не беше изобщо това тезата. Беше, вижте са и вие. Не, не, просто е. И, и, и после, защо да съм сериозен? В момента. В момента... Няма победители от цялата тази ситуация. Абсолютно Дори няма. Победителите не са победители. Абсолютно няма победители няма правилен ход и е като мексиканската рулетка, в която всички са се наредили в кръг и всеки е насочил по два заредени пистолета и който стрелни, пълно време става домино. Те са така. Лошото е, че точно в такава среда и атмосфера започват да се прокрадват идеи за промяна на управлението на страната, не на ниво депутати, на ниво Ам... Дали Аз да съм... сме монархия, дали да сме. Аз не съм убеден, че не, не трябва нещо подобно, но разбира се, изведнъж някой да ти каже президентска република с умението ни да избираме президенти. <laughs> uh, не, не, не съм сигурен, че, че, че е правилното решение. То по-добре е монарх, да, някой някъде е роден с някакво странно потекло да го спуснат и да дойде. Uh, По-честно ще е, отколкото умението ни да избираме президенти или централизирана власт. Защото ние, ние си казваме, но не съм видял хора да живеят щастливо в страна, където един човек взима решението. Защото има много България фенове на диктатури, но не съм видял тези фенове на диктатури да отиват да живеят там. Те се отиват някъде, където са недоволни от а, партийния или по-скоро политическия строй където също има недобри не, не политици. Това е най-големият парадокс, най-големият когнитивен дисонанс. Аз често съм го усмивал в канала си и в видеята, когато бяха насочени изключително централно, точно в усмиване на политическата реалност и дълбоко не мога да вдяна как може да имаш толкова очевидни неща и ти да ги а, отричаш или пък да ги заклеймяваш и в същото време да живееш в този фалш, да подкрепяш нещо което дори не е част от твоя живот, например. Аз съм съгласен с, с много от тезите, че не е окей okay да се. окей okay, политическата върхушка в Великобритания или в Франция, но хората отиват там и живеят там българи. Те могат там да казват, че не, не харесват политическата върхушка, но не съм виждал българин да отиде да живее в, в Русия и да, да каже свободно, ми аз не харесвам Путин, но пък има някакви хубави неща тук. Сигурно има българи, които живеят в Русия и имат тази логика просто. Преобладаващото в интернет имаме доста вече. България не е разделена на хора в чужбина и в България. Всички си общуваме заедно. Не го виждам. Да, най-малкото може да видиш на къде отиват и студентите на страната. Всичко, всичко гледа точно в тези по-уредени общества с всичките им проблеми. Как обаче наистина успява тази м опорка? тази идея за силната ръка да се а, прокрадне толкова сериозно, в, дори в публичния дебат, в общуването на фейсбук профилите. Защо това ни се наслагва? Дори, включително в фалшиви профили. Ти го каза по-рано. С а, идеята, че по това време престъпността е била по-малка, тогава има твърдата ръка, реално не е. И в момента и в Русия престъпността не е малка. Нали виждаме и много по-лесно виждаме проявите на престъпност в Америка. Не мога да я измеря спрямо Русия, може би по-малко. В Америка е на места на е джунгла, отношенията между хората, институциите, полицията, а, разни банди и такива неща. Но го виждаме. Много виждаме. Единствената разлика е, че виждаме неща в едни общества и, и в българското общество може да си кажем и, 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 някой може да каже нещо, което аз и ти смятаме за страшно глупово и да спорим, но той може да го каже, ние може да го кажем. И смятам, че тук поне за това може да се убедим, че мога да си кажем неща, може да си носим после кръста, може да си загубиш рекомодатели за, за това, което казваш, и, и да си това устоиш. Знам. или или знам, или пък да, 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 да поемеш една посока и да, да получиш хейт за нея. Но това е свободата да избереш. И да бъдеш. И, и тази баз, базова свобода в България има, вече няма икономическата свобода в централните медии. Там зависиш от хора, зависиш от шефове и редакции. Там по-трудно по може да има, но свобода на словото, генерално в България има. И това трябва да го запазим, защото а, много близко са стъпките да го няма. А ценим ли го въобще? Не.